Здравейте, това е Hotspot CDTV, годишните музикални награди на БГ Радио. Как сте, момчета? Супер, много добре. И ние сме господин заедно, между другото. Три в едно е това. Значи идеята на 10-те юбилейни награди на БГ Радио е старите изпълнители да представят младите. Значи не старите по възраст, а старите от по-опит. Да, Орлин ще ме представя мене. Ти кога искаш да представиш от младите изпълнители? Ще разберете на наградите на БГ Радио. Ами аз бих представил всички онези, които тогава те първо се запознават с почвата, с темата. Тези, които за първ път са на това парти, да кажем, за първ път присъстват на някакви номинации, нали така? Мисля, има такива хора, нали? Ти видя ли такива хора днес? Има млади хора, които трябва да бъдат представени. Аз много искам да представим млади хора, наистина. Достатъчно имена се появиха последната година, последните 2-3 години. Да. Хора. Да, наистина много талантливи хора. Така че ще има много интересни колаборации по време на наградите, но още не сме ги, как се казва, не са измислени до края, но ще е много яко. Следващата песен на вас тримата? Не сме мислили. Не сме я написали. Нямам идея, но ще е нещо направо гениално. Да, нещо свръх естествено. Може да е свързано с извънземни. Да, между другото това е яко. Искате ли да... Новата песен се казва не заедно, а едновременно.